Напред към темите днес, можете да бъдете сигурни, че начините за постигане на успех в бизнеса и в живота са повече от контактите ви в социалните мрежи. Същото важи и за причините за провал. Независимо колко сте внимателни и аналитични, избягвате системните рискове с сериозни потенциални разрушителни ефекти, има една особеност. Трябва да решите откъде точно да започнете. Зачитам ви началото на новата книга «Белите петна в бизнеса» на професор доктор Евгений Станимиров, ректор на Варненския икономически университет. Здравейте и добре дошъл. Здравейте, благодаря за поканата. Позволих си да ви представя като ректор на Икономическия университет. Добавям бизнес-консултант с успешна практика, преподавател и творец в контекста на нашето предаване. Белите петна в бизнеса, новата ви книга, откъде дойде идеята за нея? Идеята е изцяло инспирирана от бизнеса. На практика аз съм редовно канен пред много бизнеси на различни теми да говоря. И преди около година и половина, две, няколко поредни събития с 100 бизнеса беше едното събитие, с малко повече друго събитие. След всяко събитие представители на бизнеса ме молеха да седна и да напиша по темите, по които говоря, да напиша нещо. Аз приемах като че ли не толкова сериозно така, подобни молби, покани и така нататък, но в един момент се замислих и казах защо не. Защото написаното остава в крайна сметка и една от тези презентации, срещи беше на тема точно белите петна в бизнеса. Независимо, че това е втората книга, която излиза в рамките на година. Първата беше многомерна стратегия за вашия бизнес, но реално белите петна в бизнеса като идея са преди многомерната стратегия. Две книги за една година, повече от 700 страници, смислено съдържание. Откъде черпите вдъхновение? Студентите ли, преподавателската дейност, бизнесът? Вдъхновението е от различни посоки. От една страна, това е консултантския опит повече от 20 години, така че акумулират се определени знания, умения, които е хубаво да не бъдат погубени, т.е. да бъдат споделени по някакъв начин. От друга страна студентите, от трета страна бизнеса. Има много и най-различни канали, които стимулират един човек да пише. Може ли да я покажа? Бихте ли ми я подали? Благодаря, да. За което. Кои са белите петна в бизнеса и защо решихте да наречете книгата така? Вие споделихте в анонса, зачетохте част от съдържанието в книгата, че начините за успех в бизнеса са повече от контактите в социалните мрежи. Същото важи и за така нещата, които могат да ни подведат и благодарение на които можем да се провалим. Ето защо рецепти по принцип не могат да се дават. Те са необятно количество бели петна. Белите петна на практика това са възможности, които или не сме разпознали, или не сме създали самите ние, или не сме усвоили. Това са бели петна. Бели петна можем да намерим в дефиниране на визията и мисията на компанията, в ценностите, в стратегията, в бизнес плана ни, в бизнес модела. Ето, примерно през последната година настъпиха много промени в бизнес средата и много компании, особено в бизнеси, които са по-динамични, се наложи да преосмислят бизнес моделите си. И ако те не го направят, това са типични, те са в едно поле от бели петна. Ако не го направят, ще се провалят. И това обяснява защо бизнесите работят на различни скорости. Едни се реализират идеите си много добре и растат. Дори ръста е по-бърз от възможностите им да наемат кадри. Други растат с по-бавни темпове. При трети средата има по-скоро неутрално въздействие. При четвърти негативно, при пети пагубно негативно. Последните обикновено не правят нищо по отношение на бизнес модела и подобни изследвания за българския пазар аз съм представил в тази книга. Могат ли бизнес белите петна да бъдат създавани
и търсени във връзка с изборите, които трябва да бъдат направени и последващото развитие. Силно препоръчвам хората да имат отворени сетива, не само в бизнеса и в личния живот, за да търсим бели петна. Защото и да ги създаваме. Тоест, търсенето на белите петна е едната страна на нещата. Дори да виждаме такива бели петна, ние можем сами да създадем определени бели петна. Давам пример. Ако в една компания ние променим нещо в организационната структура, това размества пластовете. Появяват се бели петна, които ние трябва да вземем решение от втори, трети и четвърти порядък, за да може да експлоатираме позитивните ефекти от промяната, която сме предизвикали и в същото време да попречим за проява на негативни ефекти от тази промяна. Представете си в една компания, ако се внедри нов софтуер и ние кажем в резултат на този нов софтуер, примерно използваме изкуствен интелект или нещо друго, което е свързано с оптимизация на процесите и собственика на фирмата каже: скъпи колеги, ние ще правим оптимизация на работната сила. Това ще доведе до тотална демотивация на хората да работят, защото не знаят до кога ще са на работа. Така че интелигентният менеджер би следвало, създавайки това бяло петно, т.е. въвеждайки един, да речем, софтуер базиран на изкуствен интелект, да може да прогледне в бъдещето, да прецени кои са ефектите от втори, трети и енти порядък в позитивен и негативен план и как те са свързани помежду си, т.е. дали могат да се получат някакви мултипликативни ефекти между тях и да вземе решение, за да може да просперира фирмата. Как е съставена, конструирана книгата? Направи ми впечатление, че в съдържанието ѝ има и изводи, които са така доста приятни като част от текста. Книгата е конструирана в три части. Първата част е по-философска, въвеждаща. Тя е свързана с общи постановки, свързани с белите петна. Тоест, къде можем да ги открием? Това, че откривайки едно бяло петно, то ни отваря пътя към други бели петна, че откриването на бели петна е наша лична отговорност, че ние не трябва да чакаме някой да ни открие и посочи белите петна, а ние съзнателно трябва да ги търсим и дори да ги създаваме и така нататък. Първата част е структурирана така. Втората част се отнася до организацията на бизнеса ни и по-скоро към стратегическите избори, които ние правим и йерархията на стратегическите избори. Тоест, на човешки език е обяснено на различните нива в една компания как трябва да разработим стратегията си и как тази стратегия да бъде обвързана с бизнес модела. Защото има много мантри в бизнеса. Водил разговори, спорил с представители на бизнеса, които смятат, че стратегията се отнася в дългосрочен план за нещо, което веднъж измислена, тя не трябва да се променя 3-5 години. Това не отговаря на истината, особено в динамична пазарна среда, каквато е сегашната. Стратегията не касае срока, стратегията касае дълбокото разбиране за бизнес. И някой подменя, т.е. смята, че стратегия и бизнес модел е едно и също. Не, те са свързани неща. Стратегията е разбирането за бизнеса. Бизнес модела ни дава рамката, в която има си определени компоненти, които ние трябва да моделираме. Това разглеждам във втората част. Третата част се отнася за с тактиките от една страна, т.е. какви тактически мероприятия можем да предприемем, за да може да реализираме по-успешно стратегиите си и съм си позволил да дам различни стратегически инструменти, как да правим едно или друго нещо, как да измерваме, примерно, влиянието на разходите за комуникация върху продажбите, закъсняващи ефекти, от кога един лев инвестиран в комуникация започва да работи за нас, до кога работи за нас, как да изследваме клиентска удовлетвореност, лоялност, имидж и така нататък. Какви идеи има в книгата, както казвате вие, идеи под налягане и защо използвате тази терминология?
Идеите в книгата са много, стига сетивата да са отворени, за да може да ги прозрем. Още преди увода аз съм направил едно посвещение. Посвещението е от една страна към родителите ми насочено, в което е казано, че с много любов и търпение те са ме научили на много неща, а семейството ми всеки ден ме учи кои от тях са приоритетни. Още тук се съдържа едно послание към всички четящи, че независимо от белите петна, които ни заобикалят, ние трябва да изберем на къде да насочим нашите усилия. А в бизнес аспект, къде да насочим нашите усилия, време и пари, за да може да постигнем определени резултати. Така че още преди съдържанието има идеи и послания. Пак казвам, трябва обаче четящия да е готов да прозре тези идеи. Наистина, идеите под налягане съм ги заимствал, така ако мога да кажа, от тенджерата под налягане, за това, че тя ни позволява да приготвяме храната по един щадящ начин, много по-бърз начин и така нататък. И ако човек е с отворени сетива и насочено мислене в бизнес план, четейки подобни книги, може да си вземе много идеи, които са много бързо приложими в бизнес. Но четенето на книги не дава никакви гаранции. Ние трябва да разбираме прочетеното. В противен случай, прочетеното няма смисъл. Каква е вашата висша мисия като автор на тази книга? Да развиете бизнес средата по посока тя да бъде по-високо образована и да не спира да се развива и да търси знанието през книгата ли? Да се покажете като автор на полицата от книги. Каква е вашата висша мисия като автор? Аз лично не бих говорил точно за висша мисия, защото ми звучи твърде претенциозно. Аз имам по-скромни цели. По-скромните ми цели са идеите в книгата да стигнат до повече хора и да опитат да ги приложат в бизнеса и да видят какви са ефектите. Имам много отзиви и за предната книга, вече имам доста отзиви и за тази книга, но тази книга е донесла много успех на доста бизнеси. И те ми го споделят, дори говорят в конкретни числа за какво става въпрос, което ме радва като автор, но идеята е в тези книги, заглавията съдържат термина бизнес, но те всъщност са ориентирани и към живот. Защото много често принципите в живота, това са и принципите в бизнес. Ние, ако правим бизнес единствено и само заради финансовото измерение на бизнеса, ние сме погубени в дългосрочен план. Ценностите, те са в основата на бизнес. Оттам се тръгва. Вървим към финал на нашия разговор. Няколко думи и за предстоящата кампания, която следва. Питам ви в качеството ви на ректор на университета да използваме гостуването ви за това. Кампания, имате предвид кандидат студентска кампания. Тя върви от преди нова година. Реално ние вече сме реализирали предварителен прием, част от предварителния прием. Съпоставими са данните с предходната година. Това, с което можем да се похвалим в днешния ден, приключи четвъртия пореден ден от форум Кариери, рекордно участие, 85 компании, разпределени в 4 дни тематично, много събития, изграждаме кътове, споделени пространства в университета, за да може нашите студенти да се чувстват комфортно и когато излезнат от час. Силно прагматично съдържание. Бизнесът е всеки ден в университета. Предстои ни след изборите в края на май месец, предстои цялостен преглед на учебната документация. Влизаме в един 4-годишен цикъл отново.
Само припомням, че при предходния преглед на учебната документация участваха над 600 представители на бизнеса и студенти в прегледа на учебната документация. Това са учебни програми, учебни планове, график на учебния процес. Форум Кариери е изключително успешно издание тази година, съдейки и по приятните снимки в социалните мрежи, които и студентите разпространяват. Кои са най-желаните специалности тази година? Най-желаните специалности тази година не са по-различни от предходната година. Обикновено става въпрос за счетоводство и одит, счетоводство и финанси, маркетинг, финанси, дигитални медии, пиар, информатика. Така че има известна устойчивост в това отношение. Благодарим ви за гостуването. Очакваме ви отново с следващи ваши вдъхновения. Аз ви благодаря.